Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на Minecraft, където ще играем Murder Mystery. Това е мини игра, при която има един убиец, един детектив и още 14 невинни. Целта на невинните е да оцелят максимално дълго, като ако съберат 10 златни килчета, получават лък с стрела, с който могат да се пазят от убиеца. Като разбира се, никой не знае кой е убиеца до момента, в който не видят някаква следа или да убива някой. Другото, което е, ако детектива убие невинен и той умира също. Така че той трябва да бъде изключително внимателен. И другото, което е, невинните, когато съберат лък, получават само една стрела, а пък детективът има безкрайни. Като цяло доста интересен мод, но ще бъде по-интересен, ако се съберем само наши хора, така че ако искате да го гледате само с хора, които се познаваме и всички да говорим, ударете тежко лайк бутона, като нека се опитаме да минем 10 000 лайка и освен това, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да месите всеки ден. Освен това, може да използвате промокодовете HEX и HEXPC за отстъпки в OZON.BG. А сега, приятно гледане! Майнкрафт. Това на немски ли трябва да е? Може и на немски, както искаш. Като се молим, са по-бързичкай. Окей. Аз съм убиец. Ще ви избия. Така, аз съм детектив. След 15 секунди ще имам бол. Трябва да убия мърдъра, за да спечелим. А как да разберем какви сте? Аз трябва да се крия от всички. Ей, не казвайте кой е! Въпреки че аз казах. Аз как да разбера към съм изобщо. Така, Василий, имате минимап. Чакай, Василий, ти си полицай, така ли? Аз съм детектив, да. Ето го монстра, пускай да го познавам. А, ти верно си го смени, здрасти. А, пази ме, боля ти си. Та, тихо, не изказай кой съм. А другия път ще си сменим скиновете и ще го играем. Може да го играем само с наши хора, между другото. А, монстре, следи да видиш кой е убиеца. Стой. Ами аз ще хора за тебе. Тук има златно килче. Взех го. Аз ще кача при теб. О, това е на Star Wars един от... А! МОНСТРЕ! А... Васил беше убит. Васе, къде си? Васе? Ето му го лъка. Не бях за тебе нещо, ма те репортира. Аз съм в средата. Нека ти мизерник! МОНСТРА БЕШЕ УБИЕЦА! Нямам думи! Дали съм и сега потоки доверие, просто чаках да си обърнеш гърба и да те наръгам. Аааа, ти какъв мизерник си! Какъв е тоя груз? Окей, аз вече... А, Васе, аз съм за тебе съм. Къде сте ви? А, не! Златни кучета, като ги вземете. Не, разкарай се, монстре! Всеки по-отделно да си ходи, брат! Не, монстра, не! Да. Не, бе, брат! Трябва да ми имаш доверие, защото миналия път аз бях. Аааа, като ти знам късмета, чай, да, тия златни кючета ще ги взема. Те какво правят? Ми не знам, аз си ги събирам. Монстър, аре да се намерим. А, Василе! Убим. Убилите? Играй, си умрял! Не говори! Ама, аз ти го казвам преди да умра. Къде ли? Ето го! Или това не е той? Аз го казах преди да умра, така че... Не се изказвайте, ей, гадове! Няма да кажа, аз съм мъртъв. Нищо не мога да кажа повече, освен че е той. В смисъл... Аз събирам златните ключета. Ето това там. Те не ми знаят скина обаче. Другия път ще го играем всички с сменени скинове и ще си съберем хора, които да бъдат наши. Другия път ще взема специално за Майнкрафт. А, тук има двама мъртви. Ооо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 оooo Е, добре, ние някак се не можем ли да го убим? За момент ти мисля, че Василия нямаше да го убиеш то. Чакай, имам 3 минути, брат. Това беше Фокс, али? Не, вече му знаеш скина поне. Между другото, само го видях как тръгна към мене обратно. Е така, някой се завърта и тръгва към мене. Ще те цъфне, мъртъв си. Опа! А! Не! Аз ще ти казах, че е за тебе. Той ме видя, че му хвърля меча! 5 убийства направих! Здравей, монстре! Кюче, взей го! Взимай предварително! Давай докато още не е убиеца пуснат. А, изстреляме! Къде ме прати, бе?
Оле ли майко, това ме телепортира на майната си. Ужас. Тя скапани лица само отбират килчите, брат, аз мога да взема едно. Аз имам едно. Аз имам само едничко килченце. Второ, така. А тук какво пише? Ето с тия скапаните привилегии на тия overpower на тип 8 twin. Да не кажа какви, пример... няма как да се паднеш. Един умря, един умря при мен. Един пример умря. Чу го някъде. Един зеленяк е, убийте го. Зеленяк вика. Еми, сигурен ли си, че е зелен? Е, зелен е ми. Нали ме уби? Аз съм зелен. Видя... Не! Не! Има един чисто зелен! Има един чисто зелен! Помощ! Помощ! Гони ме! Идвам, идвам, аз съм сурка. Бате, гони ме, моля ти се, помоги! Виждам го. Уби един! Чисто зелен, чисто зелен! Жаба, жаба, жаба! Мислях го! Фокс, фокс, ти си кихта куче! Видях го, аз съм зад него. Ще го следя горе-долу. Ще го следя горе-долу и ще опитам да взема килчета. Аз имам само 4. Тия всички ми ги взеха. Аз имам 6, дай на мене, дай, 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 дай! Дай ще го гръмна! Килче, монстра за тресъл! Монстра, дай ми килчетата! Не, бързо, бързо, бързо! Искам, аз ще ги взема. Зеления, зеления! Извади го, извади го, стреля го! Стреля го, долу го пропусна! Долу го пропусна, бягай! Бягай! Долу пропусна! Едно ми трябва. Брат, и на мен две! Зехо, имам лък. Браво, убий го! А, къде е? И как не се знам. В игра? Так, да държаш десния бутон. Само кюче, кара. Ето го! Виждам го! Виждам го! Виждам го! Ще го убия, ще го убия, ще го убия. Край, убий го. Момчета, аз ти изстрелях. Да. Браво бе, то, точно пред мен го уби. Браво бе, момче бе! Браво бе, умри гадна жаба! Та карта май не работи, между другото. Аз се паднах детектив, ама... Не оценах. Еми, не съм виновен, че това... Аз имам 2% за всичко, брат, това е много. Аз ако съм детектив, искам Васил да застане думен пред мен за 25 секунди. Да ми направиш рутинна проверка. Толкова зле на паркове. Ще направим истинска проверка. Хубаво. Пак не съм нищо. Аз като тази карта си мислих просто... Как се гледа картата по дяло? А, наведо трябва гледаш. Монстър е, зад тебе съм монстър е. Окей. Кюлчета, кюлчета, кюлчета. Едно кюлче вече имам аз. Аз дори не знам какво съм. Идеално. Кюлче на мен. Не ми изписа нищо. Аз имам едно. Брат, какво става? Не ми изписа абсолютно нищо. Защото инъсън, значи. Пишеш ли си, че съм инъсън? Един умре при мен. Знаете какво, няма килчета. Май е Васил, май е Васил. А ти се мене набеждаваш, аз събирам килчета, тука ти. Васил е. Васил е, да, Васил е, Васил е, Васил е, Васил е. До издаде се с това като да казвам по начин. Издаде се, съжалявам. Защото видях двама и след... Коце, ела с мен, ела с мен, Коце, върни. Тука е, помощ! Бегайте наобратно! Бегай, бегай, бегай! Надясно, надясно! Ма не ми гори, бе! Пребийте се, бе! Фок, ще те строша! О, виждам го. Ей, не ми харесва това. Ей, не ми пипай килчетата, мизерник. И той ме видя мене. Смутам ли си кърси? Кой ме уби, бе? Монстър е, здрасти. Фокс, усти ми да взема килчета, почти имам всички, едно ми трябва. Не! Аз имам само 4. Видях го! Не, мизерник! О, убит детектива! Да. Хайде, едно килче, бе! Килче! Време е за демонстрация на умения. Брат, то меч много тъпо се хвърля. Какво стана, бе? Монстър, ти къде си? А, видях го! Брат! Е, сега ще го изям. Аз виждам, че лъка се е дъпнал. Защото на мой... Не, аз левкам, чао. Упрете си играта, честно. На мой екран го изстреля... Как си изстрелва стрелата ми, кажете? Защото тя пусна 10 секунди, тя след 10 секунди си изстреля. Да. Има и при мене с меча нещо забавяне. Ти трябваше да си мъртъв. Сигурно 10 секунди те държах под мерник. Фокс, оцели го на днеска. Ами, не знам къде. Това е щупено, брат. Аре, Фокс, отивай към него просто. Ще го убиеш. Не искам да съм в близко от тя.
Брат, по-добре го уби близко, няма как. Заобиколи тебе, идиот! Не, добре. Не, тук бе! Кот се объркваш го! Еми... Лъкни! Няма да ме караш да си изхъба стрелата. Фокс, ти си супер пуси, може да. Хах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 ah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 
Убий го просто! Убий ме! Убий ме! Чай, какво прави това нещо? Какво прави това? Фокс, аз съм зад тебе. А, Васил е зад мен, зад мене! И! Махай се, бе! Не е далеч от мене. Аз ще го убия, аз го имам. Имам почти всички килчета, не го вори към мен просто. Кога ли събра, бе? Обичам тази игра. Аз не я. Аааа, това разбрах как бачка. Какво видя ли ме, бе? Абе, Васе. Оооо! Брат, това беше брутално! Когато го хвърлиш и той си продължава след това. Не! Не! Няма да хвърляш. Аре, кой е взел последното килче, бе? Аз имам 4. Не мога да намеря едно. Ето тук още едно. Един е АФК. Не беше АФК, то си гледаше тълпа. Не мога да тичам. Абе, спрям и спринта! Бъгнах. Тука видях монстра. А, Коце! Защо ме изстрелна? Фокси, Коцака по мене стрелна. Ааа, то зави! То зави. Монстра, къде? Дай да го намерим. Чакай. То ме дебне. Тая твар гадна ме дебне. Ето го, ето го, видя го. Мой, кой бе, знам къде е. Мукни. Невъзможно, брат, знаеш какъв е делия скапан? Ужасен е! Практически невъзможно да те оцеля. Опа! Аз не мога и да стреля в Майнкрафт, де. Само Коците остана! Коце! А кой остана? Умрях, че тук ще ме уби! А... Че кой е последен? Останал е Брикфан. Къде е тоя? Той май има към 5-6 стрели вече. Оле-ле! Точно ме наспами, а? Не, не са безкрайни. Ти глупав ли си една тия стрелата? Ако я пропушнеш си рипа. Не, след това се релоудва. Ако си детектив си... Не, нямаш. Само детектива релоудва. Ало, аз го намерих къде е. Той е някъде отгоре, нали? А плерах аз пик... Ооо, той взе бол. Той е някъде, дето е имал бол. Той е флегма на куча. Кво направих, бе? Не го има толкова много злато. А, брат, аз си сложих някакво проклятие за 30 секунди. Нямам думи. Брат, той е тъп от кът куче, бе. Нямам думи. Сложих си някакво проклятие. Човек. Не виждам. Който се казва Брикфен. Не виждам. Аз и да е пред мен, няма да го видя. Да мога да е някакво да мога да го оцели. Ужас. Има. Я ти кажа, няма да го спечелиш. Уби го! Аре бе! Айде! Удри! Заклак го отзад! Да си презареждам да го наспамам, си убере. Оле-ле майко, още не мога да повярвам как монстъра се падна първия убиец, а аз пък бях детектив и точно мене трябваше да убие. Не знам, обаче епизода на мен лично много ми хареса. Надявам се и на вас. Ако е така, не забравяйте да щупите лайк бутона, да оставите по ни коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието и благодаря ви, че гледахте. Ба-бай!